Пенама. Пияна ли си? Не, аз се пия, така да брат. Не съм пенама. Сериозно ли? Не съм пенама. Стой така на един крак, на един крак. Може да стоиш? Къде ме свинестиме? Не се ме свинестима. Ще пусне в интернет. Разкай така да, Ма стой така да си пия. Ама не се дръж, не се дръж. Кога съм на съпия, кога да държа. Кога да дойде? Не си можеш. Яла ма мимо, иди сме има. Моля се, виж, не съм пияла, виж тъмно на Бога. Можете гони ми. Вика, това си. Да не паднеш? Няма да паднала. Тя тук да направи сега сме тук, значи няма да паднеш, сигурен си. Няма да паднала. Ти ми прав. Я да се пияла, така да брат, така да брат. Ма не съм пияла, ма не съм пияла. Сега си малко замотана. Ма не съм мотана, не съм това. Не е мотана. Добре. Ще ти босама. Ами босът да идвам до нея. Тя ми каза да се работя и Къде е ударено сава? удара се бях пияна. Еми хубаво, те да скъпите треви. Някакъв кош да имаш ли? Е, поне кожа там. Добре, айде, слизай тогава. Айде.